Това ден продължава. CNN не остана безразличен към случващото се в българския футбол и само няколко дни след протестите, превърнали се в безредици по улиците на София, съпътствани от брутално полицейско насилие, излезе с материал по темата. Той е посветен на Димитър Бербатов, който вече доста време се опитва да донесе промяна и е противник номер едно на президента на БФС Борислав Михайлов и сегашното ръководство на централата ни. Вижте част от интервюто. Как според вас той успял да продължи да управлява въпреки това, за което говорите? Става въпрос за системата, която съсипва българския футбол. И очевидно е, че системата не работи, защото от 2005 година до днес ние не успяваме да се класираме за нито един голям турнир като нация. Показва ти колко е груб футбола у нас, когато националният отбор е лицето на федерацията и когато националният отбор няма голям турнир, в който да отиде и да играе. Това е сигнал, че футболът у нас не се управлява по правилния начин. Опита се да го направи и Любо Пенев. След това ти се опита през 2021 година да станеш президент и нито един от вас двамата не успя. При нас, когато се проведе конгресът през 2021 година, бяха необходими 242 гласа. В крайна сметка получиха 241 гласа, с един по-малко от необходимото, за да спечелят. Трябваше да отидем на балотаж, на втори кръг. Но човекът, който ръководеше конгреса, каза не. Това е всичко. Благодаря ви много. Какви усилия положихте, за да говорите с УЕФА и да ги накарате да ви изслушат и да се включат? Ако трябва да бъда честен, говорих няколко пъти с президента Александър Чеферин. Той е много загрижен за това, което се случва. Като бивш футболист от Висшата лига с профила и тежестта, които имате, ако не сте в състояние да победите тази система, смятате ли, че има някакъв шанс за някой друг? Не става въпрос за името. Според мен, името, репутацията помогнаха, защото аз изградих репутацията си пред всички. Това беше моята професия, особено у дома. Всички бяха свидетели на мой успех и на това, което постигнах. И сега искам да пренеса част от този успех и начина, по който разбирам работата у дома. Да променя всичко, защото футболът е напълно различен от 1994 година до сега. Но ние сме замръзнали във времето, все още сме в 94 година и мислим, че така трябва да се правят нещата. От CNN са потърсили и Българския футболен съюз за коментар, като са получили в отговор следното, цитирам, президентът и управлението на Българския футболен съюз са избрани честно, а фактът, че господин Бербатов продължава да се представя като кандидат-президент, предвид това, че няма насрочени президентски избори, е абсурден. От FIFA са отказали да отговорят, а от UEFA не са пожелали да коментират разговора между Бербатов и президента Александър Чеферин. Следим този въпрос. Пак ви казвам, днес на изслушване в Комисията по младеща и спорта е поканен Борислав Михайлов, президентът на БФС, да бъде изслушан, да му се зададат въпроси от страна на народните представители за случилото се миналата седмица в четвъртък вечерта в София. Междувременно излезе и информация, непотвърдена, разбира се, че до края на седмицата, когато се проведе и заседанието на изпълкома на БФС, самият Борислав Михайлов ще депозира своята оставка. Дали това ще се случи, тепърва ще разберем. Михаил Миков обаче тук при мен. Здравейте, господин Миков. Здравейте. Добро утро на вашите зрители. В този разговор ще ви представя конкретно в една от всички позиции, която сте заемали, а именно позицията ви на вътрешен министър. Били сте такъв и сте запознат в цялост с системата, в кухнята сте били буквално. И в такива събития. И в такива събития със сигурност, да. Първо, ако искате да направим някакъв коментар за това, което гледаме на чисто спортната платформа поставено. От едната страна е Димитър Бербатов, това интервю в CNN. Там сагата между него и Борислав Михайлов не е от сега и не идва от това интервю. Да. Как ви изглеждат нещата в чисто спортния аспект? Нещата ми изглеждат, че държавата, ако наистина сериозно иска да се ангажира политиците с развитието на спорта и в частност на футбола, трябва още в този бюджет, до сега трябваше да се артикулират, да се видят ясните мерки. Мерки за развитие на базата на спорта, на масовия спорт, на детския спорт, на условията за спортуване.
децата в София, за да спортуват, родителите трябва да заделят едни пари, които никак не са малки, за да им го осигурят. Къде е държавата? Това е социална функция на държавата според едно разбиране. Според друго разбиране, ние ще искаме оставките на поредното ръководство на Футболния съюз. Славни футболисти ще се излагат като управленци, ще продължават и ще продължим така, а резултатите няма да се получат. Това си мисля. Още малко искам да поговорим по тази тема, защото ще си позволя да споделя на нашите зрители преди да влезем в ефир. Вие ми споменахте, че сте посетили стадиона в Зайчар, съседна Зайчар, Сърбия. Уникално съоръжение, направено за 1-2 години. Четах тези дни, че Старозагорската гара бойдисваме 3 години. Те за това време направиха стадион в един малък град. Място. Това исках да кажа, да. Другия стадион в Лесковац е съоръжението, на което се играе матча България-Сърбия. Само преди 1-2 дни. Да. Също уникално съоръжение. И това се случва в малки градове. Не става въпрос за София, Пловдив, Варна, Бургас. Лесковац го сравняваха колеги, даже спортни журналисти, които ми гостуваха, с Видин. Като големина на... Да, като големина на града. Нещо такова. И ето това е политиката. Другото, вчера имаше 94 години на университетски спортен клуб, академик, студентския спорт, средствата, които се заделят за студентски спорт, възможностите на студентите да спортуват. Това са все въпроси на държавна политика. Тя няма да се реши нито от футболната, нито от коя да е спортна федерация, нито от някоя наша бивша футболна звезда. Между другото, проблеми има не само в футбола. Оказва се, че големият ни исторически успех в шахмата всъщност е без помощта на държавата в момента, без финансиране. Има и такива герои, които... Нито в световната, нито в Европейската федерация. Но тези успехи не бива да ни заблуждават, че правим това, което трябва като държавна политика, като държавни усилия и като ясно, защото такава политика не може да се реализира в един мандат. Но има и проблеми в самите федерации, в конкретиката на шахмата. И Денков го каза, че финансиране ще има, когато си оправят програмите федерации. Добре, тогава нека да се ликвидира шаха тогава и от време на време да се хвалим с успех в друг спорт или в трети спорт. Значи проблеми има навсякъде. Федерациите често се превръщат в топли местенца за хора, които се прехранват около спорт. Добре. Но това не значи, че държавата не трябва да се ангажира с една системна дейност, планомерна дейност и дейност с перспектива, не в един мандат. Сега, да влезем вече на вашия терен, както се казва. Трябва ли Калин Стоянов да си подаде оставката вътрешният министър след безредиците в София? Мисля, че темата цяла седмица се търкали. Тя се превръща в един добре дошъл социален одушник на политиците да се упражняват върху тази тема. И други теми, да. Може би пък да отидат в периферията. Да, други теми. Ето бюджета. Големия въпрос за бюджета. Вчера в бюджетна комисия данъчните закони не бяха приети. Бюджета не е внесен в парламента, което пропускат се всякакви срокове за неговата процедура. Оттам той се застъпва с един друг ангажимент, конституция, други неща. Виждате как ситуативното отмества онова, което осигурява хоризонтите в следващата година. Давайте сега по темата. Трябва ли да се види оставката депозирана от страна на Калин Стоянов, вътрешния министър? Не. Не. Смятам, че става въпрос за битка вътре в управляващото мнозинство. За премерване на силите, за завземане на някакви допълнителни позиции в управлението, в изпълнителната власт по-специално. И това личи по разменените реплики, по разменените така обвинения срещу един или друг министър. Виждате, едните искат оставката на вътрешния министър, другите искат оставката на спортния министър. МВР трябва да види тези полицаи конкретно, които се осъществили полицейско насилие. Прекомерна употреба на сила, искам да кажа. Съгласен сте, че това нещо го има и е факт? Това го има, това винаги го имало. Аз преди 13 години, като бях министър, също съм се сблъсквал с това. Много е неприятно, защото от една страна министърът трябва да има грижа за мотивацията на полицаите. Те не могат да се мотивират с високи заплати у нас. И когато стават такива събития, е много важно точната преценка на органите, които отговарят. Това са инспектората, това са съответните комисии, които се изграждат в МВР.
Там има изградена стройна система. Вие сам казахте, че сте били в такива ситуации. Тук въпросът ми е, трябва ли, когато възникне такава ситуация, в крайна сметка, да се носи и политическа отговорност от политическото ръководство на МВР? Само давам като фактите, които знаем. Уволнен е заместникът на Калин Стоянов, на самия Калин Стоянов му се иска оставка и ако излезем извън политическите реплики, сблъсъци и словесен двубой от последните дни между Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС и ДПС, които последните две формации защитиха, образно казано, Калин Стоянов. А към самия Стоянов летят критики за това, че той носи отговорността, за това, че е бил на кинопрожекция, за това, че е липсал от това заседание на Министерския съвет. И така нататък, и така нататък. Чисто експертно, смятате ли, че той е допуснал грешка? Тук не става въпрос за експертна отговорност, става въпрос за политическа отговорност. Не мисля, че министъра носи пряко отговорност за това. За мерките, които сега трябва да бъдат предприети за установяване на случаите на превишаване на употреба на сила извън законовите рамки, извън съответната необходимост, той отговаря пряко и трябва да даде ясен отчет тук до седмица, до десетина дни, конкретно. Същото време има един много голям проблем, който никой не коментира. За ролята на фенските групи, на агитките, на тези хулиганстващи групи, ще го кажа директно, хулиганстващи групи, които се превръщат в все по-сериозен фактор на обществения и политическия живот в България. Това не е от днес, предполагам. То не е от днес, то се наблюдава от 10-15 години. Да се установят кръговете, които финансират и подкрепят тези групи, тяхното съществуване. Има такова, казвате? Ама разбира се, че има. Случайно ви се събират хора, случайно и те функционират въобще като групи. Пак казвам, хулиганстващи групи. Но да се обърне внимание как ние като общество и какво поведение имаме. Член на изпълкома на Футболния съюз показва среден пръст. Хиляди на улицата скандират със среден пръст. И нашето общество го приема като нормално. Сигурно ще кажем, те, феновете, така се изразяват емоциите. Ама това го гледат децата и на феновете, и на нефеновете. И тези деца свикват да изразяват, да контактуват помежду си, да изразяват емоциите си със среден пръст. И утре този среден пръст ще бъде пред Народното събрание, пред Министерски съвет, пред общината. Това са големите въпроси, които съжалявам, че никой не коментира. Имаше така реплики в студиото, в нашето студио, за това как, когато се говори за полицейско насилие, аргумента, един от които чухме, беше изпускане на нерви. И аз се чудя, възможно ли е човек поставя на такава позиция да се изпусне нервите? Възможно и такива случаи сме наблюдавали много у нас и в чужбина. А и това грешен подбор на хора, които да вземат такава позиция? Ли? Вие, защото мен, ако съм е сложили тук и съм е избрали има... заради някакви качества журналистически и ако аз си изпусна нервите, какво ще се случи? Вие не мислете, че има толкова много желащи с висока квалификация и здрави нерви да работят в Министерство на вътрешните работи? За това ви питам, защото достигаме до този момент. И тези случаи са едната крайност. Другата крайност е пасивност. Нереагиране на явни нарушения на обществения ред, само заради това да не бъдат обвинени в прекомерна употреба на сила. Защото вие знаете, че в последните десетилетия неправителствения сектор има много структури, които се занимават с полицейското насилие. Много малко и почти никой не се занимава с криминогенна обстановка, с хулиганството в страната, с пропагандирането на нацистска идеология. Имал съм случаи, в които свастика, нарисувана на гърдите на един от феновете, показвана, прокуратурата го квалифицира като хулиганство, не като пропагандиране на фашистка или друга антидемократична идеология. Това са големите въпроси. Има ли ясен регламент, разписани правила, но конкретно разписани, не знам, може да ми е глупа въпроса, но ми е любопитно, как действа един полицай при подобна ситуация, когато напрежението ескалира, емоциите ескалират и се стигне до сблъсъци? Въпросът ви е много уместен. Има такива правила, има такова обучение. Специално служителите от тези структури са ходили в чужбина на обучение.
в Германия, в Берлин, участвали са включително в подготовката си в потушаване на масови безредици в Берлин, някой от тях. А кой дава нареждането жандармерията да се впусне, органите на реда да се впуснат в сблъсък? Разбира се, че има ръководен полицай, който взема това решение. Но оперативно, долу на терен. Само, че ние виждаме, че тези отделни изолирани случаи на превишаване на силата, които днес са в фокуса на... Да, не слагаме под общ знаменател всички полицаи. Категорично не трябва. Протестиращи като провокатори, защото е имало и протестиращи мирни хора, не е малко. И на един по-късен етап се включват момчетата с качулки, момчетата, които имат боксове, павета, въпреки, че е имало организирано, доколкото знам, пропусквателни пунктове. Тези, които вандалстват и палят коли. Те не са мнозинството от протестиращите, както и тези полицаи, единични случаи, където има превишаване употребата също на сила, не също не са мнозинството Питам от полицаи. Питам обаче аз тук, след като и вие го констатирате, и ние наблюдаваме и следим и гледахме всички видеа, които излязоха, проследихме и жалбите на хора, които са бити на тези протести, ако... Наистина, това не е мнозинството провокаторите в протеста. Може ли, без да гори мокрото покрай сухото, да се проведе една такава операция по спад на напрежението? Когато напрежение. Не е мнозинство, говоря... Има полицейски тактики, на които те се обучават. Включително за отстраняване на най-бурните организатори, на тези, които вандалстват, на тези, които бият, които хулиганстват. Но няма как в множеството ти да извадиш, да отсееш. Включително има полицейски тактики, свързани с това тези организатори да се отстраняват. Става обаче много трудно. Става с сила, с физическа сила, с употреба на специални средства. Сменят се тактиките на полицията. Говори ли по цял свят, не само у нас, не същито е с специални форми, с които изваждат тези, които са... Ние имаме ли такива? Имаме. Добре. Имаме и се готвят полицаите за това. Но по въпроса за сухото и мокрото, винаги се случва покрай сухото и нещо мокро изгори. Сега, политиците... Никой не е застрахован. Виждате, че в щатите постоянно този въпрос се поставя, особено когато става въпрос за превишаване на употребата на оръжие. Да, така, но това не означава, че щом се случва в други държави, не трябва да търсим скандал. Ние решението. Да, нека го търсим, но по-големи въпрос, според мен, е генезиса на поведение, генезиса на формиране на тези групи, пак казвам, не казвам фенски групи, казвам хулиганстващи групи, за живота в крайните квартали на София, за социалното изключване, за антисоциалните нагласи. Това са големите въпроси. Мисля си, че по тези въпроси в парламента трябва да има много повече и по-сериозна дискусия на базата на действително познаване на обстановката. Има ли нужда, господин Миков, от тази анкетна комисия, за която се заговори, че ще бъде създадена по отношение на полицейското насилие, безредиците в София, Калин Стоянов като вътрешен министър също да предостави данни да отговори на депутатски въпроси. Делян Пеевски, цитирам го, защото към момента само той е говорил в кулуарите. Очакваме и другите политически лица. Той е заявил, че неговата парламентарна група на ДПС няма да подкрепи тази анкетна комисия на нейното създаване, защото депутатите не били разследващи органи и не трябва да се превръщат в такива. Какво е вашето мнение? Ще ви отговоря с някакъв риторичен въпрос. И ако тази комисия казва, че един или друг полицай е невинен, а прокуратурата констатира факти за извършено превишаване на правомощие, изразяващо се в нанасене на лека телесна повреда в някакво друго престъпление, кой? Прокуратурата би следвало да е тогава, тази, която има тежката комисията дума. Какво констатира? Или обратното, ако комисията констатира, че едно лице от състава на МВР е превишило правата си, а инспектората и съответната комисия в МВР констатира, че не е превишило правата си, че мнение ще бъде меродавно, защо има това излишно иземване на функции? На база факти, доказателства, материали, видео и така нататък. Ами и видео да гледат в парламента, те не са орган, който може да вземе решение, което има тежест пред закона.
те могат политически решения да вземат. В крайна сметка, те би трябвало да се запознаят с констатациите и с разследването. Но министъра трябва ли да бъде там да отговори на тези въпроси? А министъра може да отговори на тези въпроси. Малко е деликатно да се ангажира с мнение преди да са приключили тези проверки. Разбрах. Имайте предвид, че става въпрос за много часове видеозаписи. За видеозаписи от различни места. За видеозаписи от полицейските камери и видеозаписи, получени от граждани в наше време. Знаете, че всичко се записва, всички снимат с телефоните. Така че малко абсурдно ми се вижда такава комисия да може да свърши нещо, освен да продължи, пак казвам, подмяната на другите големи теми на парламента, изблъсъка вътре в управляващата коалиция. На финала кой сме, над кого? На финала сме и ви моля за кратък отговор за този изблъсък в управляващата коалиция, наричате вие. Те се наричат не коалиция. Те да се наричат както ще. Те са си чиста добре. Коалиция. Стигнахме до момента, в който да се задават въпроси и чий е този министър, на кого е. И се чудят тези разминавания в управляващата коалиция ще доведат ли до едни възможни предсрочни избори, например парламентарни 2-1 с европейските, защото има такъв сценарий, който допускат политическите наблюдатели. И доколко алтернативно ви звучи това, което каза Нинова, програмен кабинет без политически лица? Много накратко, ако е възможно. Нинова не може да звучи алтернативно, защото с това доверие към БСП и присъствие в парламента е малко така в миманс. На аванс сцената обаче е ясно, чий е този министър. Той е предложен от министър-председателя Денков. Той е избран от мнозинството народни представители, които подкрепят правителството. Бил посочен от ГЕРБ, обаче, каза Кирил Петков, на втория ден, след като този въпрос се задаваше. Ако утре се издъни друг министър... А има и друга спекулация, че и господин Певски стои зад Калинския. Ако утре се издъни друг министър, сигурно Кирил Петков ще каже, че е предложен от Мишо Миков или от арменския поп. Това са глупости. Ясно е, че той е предложен от министър-председателя, излъчен. Министрите са функция на министър-председателя. А министър-председателя, знаете, мандата, разправията, президента, първи мандат, втори мандат е предложен от Продължаваме промяната. Конституционна формула, която дава отговор на всички тия въпроси, с които сега се правят опити да се бяга от отговорност. На къде сме тръгнали? Певски е казал, че хубавото те първа предстои, като визира доста неща, по които ще се сблъскат с Продължаваме промяната, Демократична България. Неща визирам теми, казуси, въпроси. Ако ще се блъскат и ако ще се мъчат да отиват на избори. Да отиват на избори, казвате. Да се стягат, да приемат един бюджет, да има повече внимание върху сериозните теми, върху демографската перспектива на България, върху начина, по който България задлъжнява мощно като програма за следващите 3 години, бюджетна прогноза, като това, което се случва в Европейския съюз, като рецесия в големите икономики, Германия, примерно, как то ще се отрази на България. Стига са се упражнявали само и оправдавали с войната на изток от нас, с това, което се случва Израел, Хамас, да работят. Добре. Благодаря ви, господин Миков. Изпращам ви на живо от студиото, защото след това сменяме рязко темата, отиваме към Казанлък. До скоро. Ще ви очакваме отново.